То не изгледа да им сложим номерация в един момент. Аз после ще им сложа само да... Защото почнахме паралелно. Не, защото те снимат в момента и не е лошо да се вижда номерация. Мислете междувременно. Много поздрави, имаш успел. Ние съдиите, участващи в събранието, провеждащо се пред сградата на Висшия съдебен съвет на 13.07.2012 година, ясно и категорично изразяваме недоволството си от поредното безпринципно и конюнктурно решение за дисциплинарното уволнение на съдия Мирослава Тодорова, което считаме грубо нарушава независимостта на съда. Призоваваме членовете на Висшия съдебен съвет сериозно да обмислят законовата възможност за оттегляне на взетото решение за дисциплинарно уволнение на съдия Тодорова по съответния законоустановен ред. Считаме, че единственият отговорен и морално защитим изход за членовете на ВСС в конкретната ситуация е подаването на оставка, за която настояваме. Оттегляне на решението и незабавна оставка. В резюме е това. Тази, която ви я казах, да. Първо оттегляне и оставка. Да, значи 180 до сега, но аз мисля, че продължават подписи. Що да идвам? Трябва да